картинка. Царя на грозите се заслужава. Скоро ножицата, да. Може ли да крия някои цветите? Що те забиле на страна, ръчно ли? Сега да ни пристъл веки веков, Господа помолим се, Господе помилуй, ако святи си Боже наш, и во свети почивай, и Тебе слава воцелуе. Отцо и Сино и Святого Духа, нини пристъл веки веков, бъде премудро. Благоговение сърце се чуем се... От Йоанна Святаго Евангелие чтели да вдибаваме. По нова време възлезе Исус в Йерусалим, а в Йерусалим при овче порте се намира капалня, по еврейски нарича да витезда, която има пет притвора. Тя глежеше голямо множество болни, слепи, хроми и сектари, които чакаха да се раздвижи водата. Защото ангел Господен от време на време слизаше в капалната и раздвижваше водата, и който пръв влизаше, след раздвижването водата оздравяваше, от каквото боли си да бе далегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Смир на Господа да се помолим! Затова лози всички одежди, които го обгрижат с вяра, надежда, любов на Господа да се помолим. За високо преосвещение, витоповитачки прият за честото презвитерство от Христа, за целия причин народ на Господа да се помолим. За да се освети тази вода, че силата, действието и слизайто в Светия Дух на Господа да се помолим. За да слезе върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица на Господа да се помолим. За да бъде тази вода лична за душите и телата и проговаща всяк съпротивителна сила на Господа да се помолим. Защити, спаси, повилуй, сохрани нас, Боже, пресветую, пречистую, преблагословенную, славную, владичну нашу Богородицу и Христу Деву Марию со всеми святими помянувши, сами себе и друг друга и весь живот наш Христо Богу предадим. Яко благи чеколовец Бог и си Тебе славу силаем, Отцу и Сину и Святого Духа, дини и престол веки веков. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу на сопротивния даруя и Твое сохраняй крестом Твоим жителством. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу на сопротивния даруя и Твое сохраняй крестом Твоим жителство. С ръцете на добри стопани да зарежем лоза, да на Господа да се помолим. Господи, помилуй, Господи Боже наш, който в началото от Твоето създание сътворил небето и земята с големи светила, за да светят на земята и се очудваме на Тебе. Едничкият Творец и Владика да тварите земята си украсил с зелена трева и с различни семена, спорта да им и като си я закачил цяло цветя, благословил си я за богоукрашение. Сами сега, Владико, погледни
от святото се жилище върху този имот и върху тези лузя и ги благослови. Запази ги за всяко дяволско заухищение и от коварство зли човек. Направи го да принася во време плодове и го изпълни с твоето благословение. Изгони от него всеки звяр, гад, черви, мухи, зараза, изгарени, удалечи от него всеки вредоносен вятър, защото се освети и прослави твоето пречисто и великолепно име. На Отца и Сия и Светия Дух, сега винаги во веки веков. Значи, три пръчки ще отрежеш и ще ги сложиш бъкърчето с виното. Благославя се и се освещава тази лузя, според се стая светена вода, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Във виното, във виното. Благославя се и се освещава тази лузя, че според се стая светена вода, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Благославя се и се освещава тази лузя, поръсвай с тази светена вода, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Спаси Господи, люди Твоя, и благословено Твоя, ние Твое победи православному българскому народу на сопротивния дароя и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. И живо Йордани, изволи ви Христос, истини Бог наш, моите пречиста и препоръча святая своя Матери и всех святих по вей спасет нас, Яков Блакече во веко любец, молитва ви, Светих Отец наши Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Здраве, успех, благополучие, на това лози позвяваме и на всички тези, които са тук да уважат този велик свещеномученик, свети Трифон, когато днеска се зарязват тези лузя, за и от днеска за чева и идването на пролетта. Сега е време, вече остави светената водичка и бакрачето и ви да си направите народния ритуал за зарязването. Ами да, народния, кой ще прави народния ритуал? Ами няма да е. Диригент, да. Какъв е този народния ритуал? Да, според традицията на народния ритуал. Да, който казвате, този ще не чета. Слагате във виното. Дали сложихме тук? Утре ще го да си тогава. Значи готни ли там две прокачета? Какво е стоянчева сорта? Това е сира, надолу мускат и каберне. Другото вече подпомага и мускул. Едно парче на вината. Ей, дали може и аз да зарежа? Ето, заповядай. Да не се порежи само някой. Е, аз си режа. От 50 години аз си режа лузята. Браво, Мике. Айди, сутринта съм се зарежа. Дано да е плодородно. Да бъде благородна. И да има един тон вино. Праговите. Да се напълнят градини с плодове, да направим ушав, компоти и малко ракия да сварим. Ами може ли задания да правим? Полягане. Порязане. То полягането не изгони. Ево, ма ти със кълъфа, ти гледаш. Аз сега бържиш. Най-кажи и аз как да отрежам. Я да я видя, я да я видя. Аз стопанина ще ви покажа. Бахо. Отвървете ми. Като не го отсъща. Как ти хареса? Не се изхвърля. Че не тръцето не се изхвърля. Хайде, ела. Дай по-късни една пръчка. Ще да го развалим на човека, трябва да е дължа. Върхъв, чакай ни. Върхъв, само посидиш. Дали ще усетиш напрежение на ръката? Е, тя професионалистка, да вие снимате, ама тя им разбира. По дома... Хайде да е берекет и да прилива през праговите. Хайде берекет. Да, да. Честно, че не слишам. И като дамата долу редове, ние двамата режим с нея.
Едната беше българска, другата руска. Ти чари на стола да ти играм. Постарал се е добре. Айде, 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 Той не знам. Ще питаш ли до магазинчето на нощ, че имат нещо на такова? Тя туша доли.
Thank you.
ще виж как я пазя ножицата, като ще я пазя. Ще пазиш, защото... Желам за стадина да идета, а за музари.
поля, хайде на здраве, здраве, да сте живи и здрави, тройно вино и мезе, моя вета да тече. Да скапо
сурна, дъска по дъска ще сурна, Миртеко, Миртек ще влача, Търново къща ще сторя. Нашен